Предпоследен ден за регистрация за предсрочните избори. Преди минути заявка за участие даде новосформираната коалиция между Продължаваме промяната и Демократична България. А броеми и минути след като беше официално обявена, коалиция Заедно на Ива Митева и Любомир Каримански също се включи в надпреварата. Още по темата сега от Мариана Торманова. Мариана, здравей, слушаме. Добър ден! Вече Заедно като коалиция Продължаваме промяната и Демократична България подадоха документи за участие в предсрочните парламентарни избори на 2 април. Общо внесени подписи 9999. А за регистрацията дойдоха всички съпредседатели на двете партии, както и юристите. Първите думи пред медиите като коалиция. Съединението прави силата. Очакванията да са първи на изборите и да имат мнозинство в следващия парламент от 121. В миналото Народно събрание разбрахме, че Съединението прави силата трябва да стане извън Народното събрание първо, за да имаме силна група на реформаторски сили в този парламент, така че най-накрая надеждата на всички българи да бъде реалност. Вярваме, че надеждата заедно ще можем да я постигнем, заедно не само ние, но и цялото гражданско общество. Трябва голямо обединение на силите, не просто политическо, а на гражданите, които да поискат България да тръгне напред. Ние им даваме инструмент. Този инструмент трябва да получи мандат. Нашата коалиция трябва да получи мандат да управлява, да налага условия, да налага дневен ред, да провежда реформи. Затова се изисква голяма политическа сила. Всеки момент очакваме тук за регистрация да дойде и новата коалиция Заедно, която събра бившите депутати от Има такъв народ, Ива Митева и Любомир Каримански. В 13 часа за регистрация ще пристигнат и Български възход на Стефан Янев. А ГЕРБ избраха да се регистрират в последния момент и те ще направят това утре. Междувременно от външното ни министерство съобщиха, че заради опустошителното земетресение в Турция няма да бъде разкривана секция в град Адана. Тя ще бъде преместена в близкия град Мерсин. Няма да бъдат разкривани секции и в Украина заради войната. Информация на Мариана Торманова. Благодаря ти.